Добро утро! Вие сте с предаването Знание БГ. Аз съм Нора Бочева. Днес в студиото във Варна ще говорим за проекти с екологична насоченост, как помагат те на учениците и по какъв начин се осъществяват в условията на пандемия. За това ще говорим малко по-късно. Ето какво сме приготвили още в предаването днес. Училището трябва да съчетава различните методи. Министърът на образованието пред Знание БГ. Мерките действат, когато се спазват. Опитът на Варненското училище Васил Левски. Срещу коронавируса. Пречистватели на въздуха в училище Геомилев и УВ лампи във Васил Друмев. Иновации по време на коронакриза и в гимназията в Суворово. С какви новини започна учебната година във Висшето военноморско училище? Дилемата не трябва да е електронно или присъствено обучение, а съчетаването на различните методи. Това обясни за пореден път образователният министър Красимир Вълчев във Варна, където беше гост на изцяло обновената търговска гимназия. Той оцени текущата ситуация като нормална на фона на общите цифри и тенденции, свързани с COVID-19. Ето и анализът до момента. Това, което имаме в момента е 4 на 1000 паралелки преминали на обучение в електронна среда, т.е. 4 ни учат, 996 се учат. Най-вероятно ще имаме през по-студените месеци увеличаване на стойността на заразените среднодневно. Броя на заразените учители и на ученици е функция на среднодневно заразените. В момента не може да кажем, че имаме значително увеличение заради отварянето на училищата. Прякото взаимодействие с учителя не може да бъде осъществено чрез обучение в електронна среда, незаменимо по отношение на практическото обучение, по отношение на социализацията. Взаимодействието в класната стая с учителя не може да бъде заменено от взаимодействието чрез екран, дори да и синхронно обучението. А знаете, една част от децата не осъществяваха синхронно обучение, осъществяваха асинхронно. Електронното обучение няма да замени присъственото обучение в класната стая. То ще бъде възможност за допълнително по-ефективно учене, основно по линия на възлагането на задачи и контрол на изпълнението. И факт е, че днешните деца учат по-добре чрез електронни ресурси, чрез нагледяване, т.е. електронното обучение трябва да го има и в класната стая. Въпреки мерките, за всички беше ясно, че влизането на коронавируса в училище не може да се избегне напълно. Във Варна в училище Васил Левски първи се срещнаха с него и показаха, че предвидените мерки действат за ограничаване на заразата. Големите минават от един вход, малките минават в друг вход, започват по различно време, междучасията им са по различно време, имат дезинфектанти, носят си децата маските и мисля, че това е напълно достатъчно. Ти носиш ли си маската навсякъде? Абсолютно винаги. Винаги госпожите ни го напомнят. Слагам си дезинфектант, когато влизам и излизам и спазвам мерките. Ти знаеш ли какви са мерките? Да, винаги да носиш маска в тоалетната, в коридорите и да слагаш дезинфектант през всеки час. Нямаме избор, трябва да се научим да живеем с коронавируса. Видно е, че скоро няма да бъде открита ваксина, така че нямаме избор, трябва да се приспособим. Аз съм убедена, че ръководството на училището взима всички необходими мерки, за да запази здравето на нашите деца и на техните учители. Ти носиш ли навсякъде маска? Да, дори в коридорите по всяко време. Пречи ли маската, когато трябва да я носиш? Не чак толкова, но все пак пречи. Обаче, кое е по-важно? Да я носиш или да не я носиш? Трябва да я нося задължително. Всички варненски училища вземат допълнителни мерки за безопасност срещу COVID-19. В средно училище Гео Милев, например, са купили устройства, които пречистват въздуха, а в основно училище Васил Друмев разчитат на ултравиолетови лампи. Наш екип беше там. Нека видим ефекта от действието на тези мерки. Дъщерята на Теодора Евгениева е гимназистка в средно училище Гео Милев. Тя е дарила устройството за пречистване на въздуха за стаята, в която класът на дъщеря й прекарва голяма част от деня. Като за тази кубатура, която е за тази стая, за един час той минава три пъти въздуха през този уред.
и излиза, надяваме се, доста чист. Надявам маските в класните стаи по този начин да отпаднат, тъй като са доста неудобни, особено в това топлото време. И да се облегчи работата и на учителите, тъй като те са пък цял ден тук. В Геомилев категорично държат на присъствената форма на обучение за учениците. Затова ръководството на училището също купува устройства за почистване на въздуха. Решихме, че това е най-безопасното за нашите ученици и се насочваме да ги поставим в помещение, където децата ползват определени кабинети или пък има деца от няколко класа, от няколко паралелки. В училището вече има 9 пречествателя на въздуха. Те ще са полезни за учители и ученици не само по време на пандемията. Ще имат възможност да прочистват средата и от други сезонни вируси, които, примерно, обичайно училищата са обект в този грипен сезон. В основно училище Васил Друмев са решили да се доверят на лампите с УВ лъчение. Едната лампа е сложена в учителска стая, където, разбира се, имаме много голям човекопоток. И това са хора, които, учителите, които влизат във всички възможни паралелки на училището. И другата е в така наречената изолационна или най-добре казано стаята за изчакване на родители. Тъй като този модел УВ лампи са вредни за здравето докато работят, от училището ги ползват, когато в стаите няма хора. Тези лампи са с действие от 15 до 60 минути, имат таймер с дистанционно управление. Включват се след като приключи тяхното действие, трябва да се проветри в рамките на половин час и след това вече може да се влиза в стаите. В основното училище преподавателите имат право на избор – дали да преподават със стандартна маска или с прозрачен шлем за устата и носа. По мнение на експерти, с шлемовете комуникацията с децата в час е по-добра. Носим отговорност пред родителите и цялата общественост тук на квартала и нямаме право да правим каквито идеи с самоинициативи, но нямаше абсолютно никаква съпротива относно мерките. На предизвикателството на COVID-19 реагираха и в професионалната гимназия по селско стопанство в Суворово. Там работи една от най-модерните рамки за контрол на входа. Пандемията не пречи и на развитието на иновациите в гимназията. Но въведенията ни показват Татяна Кисьова и операторът Александър Георгиев. Професионалната гимназия в Суворово учениците влизат в класните стаи, след като задължително преминат през терморамката на входа. Има и алармено известяване за отчитане на температура над 37,5 градуса по Целзий. Тогава вече медицинския филтър, който сме осигурили след термалната рамка, взема мерки по отношение на отделянето на съответния ученик. Към момента такъв случай не сме имали. След безконтактното мерене на температурата за по-малко от една секунда, рамката кани учениците в час с гласови команди. А там ги чака виртуална реалност, която позволява посещение на всяко едно място по света, използвайки множество дигитални 360 градусови карти. Младежите имат възможност да следят и метеорологичните промени. В този кабинет има пособия, които ние използваме и правим връзка между технологиите и предмета, който преподавам, например, трайни насаждения и растениевъдство в конкретния случай, тъй като ние сме земеделски производители и е много важно да познаваме условията, при които се отглеждат земеделските култури, за да изберем най-подходящия период за тяхното засяване, процесите и технологиите за отглеждане и конкретните машини за тяхната обработка. Тук на помощ ни идват именно технологиите. В конкретния случай от миналата година разполагаме с метеорологична станция, която, това е дисплея, който ни показва данните, а навън е всъщност метеорологичната станция. Самата станция е оборудвана с сензор за измерване на скоростта на вятъра, UV-лъчи, светлинен сензор, термометър, барометър, увлажнител, дъждовен колектор и солар, които ни дават общ преглед на всички измервания. Часовете по практика също са се променили. Е, това е моята цел, да ги науча да работят. Науча ли ги да работят, това е най-важното, за да станат пълноценни за себе си и за останалите. Към кои акценти проявяват най-висок интерес учениците? Управлението на трактори, автомобили
и селскостопанска техника, както и новата специалност, която имаме, пътностроителни машини, защото тя се оказва, че последните години е изключително актуална. Но и това, което при нас имаме, че съвсем безплатно ние даваме категории и Б, категория ТКТ, и в специалности трайни насъждения, и в специалности монтьор на селскостопанска техника, и в пътностроителните машини също даваме тези категории. Последната ни идея е да вземем един дрон, с който да наблюдаваме нашите полета, които обработваме, нашата земя, с цел превенция на пожари. Ще правим 4-5 обиколки на ден, ще се връща в базата само да презарежда батериите и продължава. На фона на всичко, което се случва всяко лято, смятаме, че е добра идея не да гледаме за дим, ами да се опитаме да изпреварим събитията до някъде за по-бърза и адекватна реакция. Ученици и учители в екип създават и видеоматериали, пряко свързани с изучаваните специалности. Заснемаме кадри, след което ги обработваме и така стават по-лесно достъпни за други гимназии като нашата. В училището поддържат своята конкурентоспособност, като са предложили и новата за региона специалност – икономическа информатика. Искам да заявя, че още на първо класиране паралелката беше с максимум брой ученици, което е много хубаво. Специалността е конкурентно способна на пазара, защото покрива две в едно и икономиката и информатиката. Учениците ще придобият нови знания, умения и компетенции, които ще им бъдат от полза за бъдещето и за едно по-добро развитие. Малко сме преместили фокуса от формиране на знания към формиране на умения и ключови компетентности за развитие на учениците, които ще им трябват в бъдещето, професиите на бъдещето. Работим много за дизайна на учебната среда, учебното съдържание, методите на преподаване и свързваме технологиите като средство за подпомагане на учебното съдържание в часовете по различни учебни предмети. Така създаденото през далечната 1925 година Зимно земеделско училище продължава да приема предизвикателствата на професионалното образование у нас. Коронавирусът промени много аспекти в живота на училищата. Неизбежно е отражението на всички ограничения и върху проектите, по които се работи. За това ще говорим в студиото с Бисерка Василева, главен учител в Трето основно училище, Ангел Кънчев и Ивелина Петрова, старши учител в училището, които са и преподаватели по английски език. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Трето основно училище Ангел Кънчев има традиции в работата с проекти. Кои са най-важните и интересните за последните години? Кои бихте отбелязали? Най-важен беше, може би, първия проект, който спечелихме през 2009 година по функциониращата тогава програма Коменски. Това беше проекта на Мисли глобално, действие локално, чрез който за първи път се потопихме в атмосферата на европейската глобализация. Отношението, което създадохме с нашите партниращи училища, интереса, който предизвика този проект сред децата, ни стимулира да търсим нови теми и нови партньори, чрез които да продължим нашата работа и да използваме нови европейски практики в учебната си работа. Според мен, лично за мен най-интересен беше първият Еразъм проект, който спечелихме през 2014 година. Това беше проектът «Водата – европейска задача в глобален контекст». Тогава си партнирахме 8 държави. Това се оказа един нелек 3-годишен проект, в който за първи път програмата Еразъм стартира в сферата на междуучилищните партньорства. И тогава все още националните агенции не бяха ориентирани какви са новите изисквания. Работихме в една атмосфера, в която непрекъснато всичко се променяше, беше много динамична и ние сме безкрайно благодарни на нашата агенция, която беше през цялото време до нас и ни помагаше във всеки наш казус. Те не бяха малко. Изработихме и много интересни продукти в този проект, система от клюлороци, която можем да използваме в учебната си работа, интересни видеа, филм, който изработихме. Но това може би беше така най-впечатляващото в работата ни по проекти, всяко първо нещо, което правихме.
Защо е важно да се работи освен по учебното съдържание и по такива проекти? Казахте, че децата са били изключително ентусиазирани. Важно е, защото всеки европейски проект е един нов хоризонт. Не само тематично, но и в личностен аспект. Контакта, който се създават с хора, които никога не си виждал, нито знаеш техния език, попадаш в една англоговоряща среда. За децата също беше много интересно, тъй като от тях се изискваше да показват своите умения по език в тази среда, в която попадат. И с всички тези нови приятелства, които осъществяват пътуванията, също нещо, за което всеки мечтае, попадаш в нов бит, в нова култура, сред хора, които за същите като теб, те живеят като теб, работят като теб, има същите надежди, същите мечти. И за децата също се докосваха до бита и до културата на тези нови държави. Всичко беше много интересно и е много интересно, тъй като ние продължаваме да работим по тези проекти. Госпожо Петрова, тази година какво предстои да се случи? По-различна е годината. Тази година е доста по-различна за всички ни. Да, доста по-натоварваща по отношение на организацията на учебния процес. Въпреки това, ние продължаваме да работим по проекта, който стартира в нашето училище миналата година. Другите и аз, мостовете между нас, отново по програма Еразъм Плюс. Една година измина, бяха направени промени доста във връзка с тази пандемия. Беше отменена срещата в Испания, която беше планирана за месец април, поради така създалата се обстановка, но какво предстои тази година? Тази година спечелихме още два проекта по програма Еразъм Плюс. Те отново са с екологична насоченост. Единият от тях се нарича с грижа за световния океан, другият се нарича с енергия за Европа. Кога започвате работа по тях? Казахте, че сте ги спечелили. Кога започва съществената работа? Работата всъщност започна, може да се каже, защото всъщност ние вече получихме, за единия проект получихме официално договорът от Националната агенция. Ние сме в непрекъсната комуникация с страната координатор и с другите партньори. Всъщност не споменах, че за този проект с грижа за световния океан страните участнички са 5. Страната координатор е Португалия, наши партньори са Италия, Естония и Турция. И в другия проект са 4 страните, които са участнички. Да. Енергия за Европа е другия проект. Там участват държави от Холандия, Гърция, България и Германия, където е координиращото училище. С непрестанно въвеждащите се ограничения и тази динамична обстановка, как ще пътувате, как ще се осъществяват тези проекти, говорено ли е за това, обсъждане ли са тези неща? Да. Има ли яснота? За момента яснотата е до толкова, че срещи няма да могат да бъдат осъществени на място, както са планирани предварително. Дори по текущият проект, за който споменах, по който работим от миналата година, беше насрочена среща в България за месец ноември, но тя е отложена за месец февруари 2022 година. По тези двата проекта, за които споменахме, че спечелихме сега, също са планирани срещи за координаторите, на които се планират бъдещите дейности, но те няма да бъдат осъществени на място за момента. Предвиждаме конферентни видеовръзки с всички партньори, за да можем да координираме своите действия и евентуално дейностите, които бихме могли да изпълним поради обстановката. Защо избирате такива проекти с екологична насоченост? С екологична насоченост, защото всъщност ние хората имаме спешна нужда от промяна на нашите възгледи и навици, свързани с опазване на околната среда. Защото тези проекти формират една индивидуална отговорност в тази сфера.
Тази индивидуална отговорност вече формира обществото, а обществото има силата да инициира промени. Чрез тези проекти децата разбират, че на тях им предстои да изградят един нов свят, в който няма такива глобални климатични проблеми, или поне те могат да се постараят да ги сведат до едно ниво, в което да живеят в един по-чист свят и по-чиста среда. Затова и са важни тези екологични проекти. Специално проекта Енергия за Европа, например, учи децата за това по какъв начин да пестят енергията, свързане с консумацията на енергията и с нейното пестене. Освен това, те могат да влязат в всяко ново домакинско училище, в всяко училище домакин, и там да видят начина, енергийната култура на самата държава, и могат да научат много нови неща, нали, с които вече да изградят някакво ново съзнание и след това да въздействат чрез него и на своите възници, и може би в някаква по-така голяма възраст. От тези първите проекти, по които сте работили, виждате ли някаква промяна именно в отношението на децата и към природата, и към пестене на енергия, към опазване на околната среда и по-чиста вода? Да, безспорно. Те не само, че има промяна, но те се стремят и да въздействат. Например, няма да забравя, през 2016 година основно училище Христо Ботев инициира среща на всички училища във Варна, които работят по Еразъм проектите, като всяко училище трябваше да представи своята работа по някакъв начин. В нашето представяне участваха и деца, две момченца, от които бяха вече в физикова гимназия ученици, но те дойдоха и така въодушевено представиха своя проект, своя макет на водно-електрическа централа. Произведоха един ампер ток, светна една кружка, колегите бурно ги аплодираха. Това може би са едни бъдещи гениални наши енергетици. Дано да е така. На 15-ти какво предстои сега? На 15-ти предстои една конферентна връзка с училищата, които работят по проекта в момента, различни заедно, който реализираме. Въпреки че по него има забрана за пътуване с деца в момента, уеб-връзките не спират, както и конферентните разговори с партньорите и различните дейности по него. 15-ти е част от дните на Еразъм. Това са 15, 16 и 17 октомври. Ще има конферентна връзка с всички участници в проекта, като всеки един ще покаже по какъв начин отбелязва този празник. Ние ще подготвим, т.е. изложба, един видеофилм. И се надявам, че когато ни гостувате, да, ще ви ние покажем ще снимаме всичко. Да. Благодаря ви за участието. Успех ви пожелаваме. И сега се насочваме към Висшето военноморско училище Никола Вапцаров във Варна, където тази година започнаха обучението си 68 курсанти, 582 студенти първокурсници в степен бакалавър и 130 в магистър. За нагласите на бъдещите военнослужащи и какво ново са подготвили от военноморското училище за тяхното обучение, разказваме в следващия репортаж. През последните две години Военноморското училище във Варна привлича възпитаници в две нови военни специализации, които пряко отговарят на новите тенденции за развитието на въоръжените сили. Една от тях е специализацията кибероперации, които ние развиваме, а през тази година ние стартирахме обучението и в специализацията мехатроника, където ще се подготвят бъдещите офицери, оператори на различни роботизирани системи, които все повече навлизат в въоръжените сили на България. Това, което се прави в морско училище, наистина е много иновативно, много необходимо. И аз създавам научен борд към началника на отбраната, именно с тази цел, за да може да
търсим най-добра симбиоза между нуждите на армията и приоритетите в военното образование. Бъдещите военнослужащи вече имат и още един нов симулатор. Инсталирането му е съобразено с съвременните изисквания и стана възможно след подписване на меморандум за разбирателство между Висшето военноморско училище и водещ европейски разработчик и производител на ракети. Чрез този меморандум училището ще бъде включено в академията на компанията MBDA, така наречената ракетна академия. И това ще даде възможност чрез различни образователни програми, кратки курсове да бъде нараснат капацитета на нашите курсанти. Разбира се и на офицери от военноморските сили. Освен това, меморандума предвижда и участие на експерти в училището в някои международни проекти. Това ще допринесе за подготовката както на бъдещите офицери, така и на тези, които служат в момента. Още преди началото на новата учебна година, курсантите започнаха базова военна подготовка. Освен новите специализации, кибероперации и мехатроника, момчетата и момичетата, избрали пътя на офицера, се обучават в корабоводене за военноморските сили, корабни машини и механизми, военноморски комуникационни и радиотехнически системи, военноморска логистика. В момента, според мен, в редиците на българската армия се намира наистина един стабилен млад колектив, много кадри нови, обучени, не обучени, но след време ще бъдат и те обучени. Най-важното нещо е реда, дисциплината и самообучението. Ако си придобил тези три аспекта, имаш всичко за да станеш военнослужещ. Тази година военноморското училище прие и курсанти в специализация военен лекар по пилотен проект между Медицинския университет във Варна, Военно-медицинска академия София и Висшето военноморско училище Никола Вапцаров. Да си военен лекар, това просто е чест. Това училище е с голяма слава и успехите, които постигат всички хора, завършили в него, бяха моята мотивация. Сигурна съм, че ме очаква нещо невероятно. Много труд, много работа, малко сън, но ще успеем. Над 100 студенти от различни държави от Европа също избраха тази година да учат тук, в едно от най-престижните висши учебни заведения в страната и второто в света, според класацията на Международната асоциация на морските университети. Така се разделяме. Хубав ден от екипа на предаването Знание БГ от Варна.